Продължават дипломатическите усилия в опит да се намери решение на изненадващо подновения въоръжен конфликт, след като Хамас нападна Израел. Русия може да съдейства за уреждане на близкоисточната криза, заяви руския президент Владимир Путин. Според него решението е единствено чрез преговори и е от решаващо значение да се работи за разрешаване на този проблем чрез мирни средства. Изхождаме от факта, че няма алтернативи за разрешаване на палестинско-израелския конфликт без преговори. Тяхната цел трябва да бъде прилагането на решението на ООН за две държави. Това предполага създаването на независима палестинска държава със столица в източен Йерусалим, съществуваща в мир и сигурност с Израел. Страната също беше подложена на безпрецедентно по своята жестокост нападение и има право да се защитава. По-рано руският президент предупреди, че очакваната сухопътна офанзива на израелските сили ще доведе до неприемливи жертви сред цивилното население и че страната му е готова да помогне с усилия за посредничество. Междувременно председателите на Европейския парламент Роберта Мецола и на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен също пристигнаха в Израел. Наложи им се обаче да влязат в защитено убежище в Тел-Авив, докато звучаха сирени за въздушна тревога заради изстреляни ракети. Мецола и фон дер Лайен се срещнаха с израелския президент Исак Херцог. Посещението цели да изрази съпричастност с жертвите от нападението на Хамас. Министърът на външните работи на Германия, Налена Бербок, също посети лично Израел. В тези ужасни дни ние, народът на Германия, сме с вас. В тези дни всички ние сме израелци. Така че бих искал да предам нашата най-дълбока солидарност от нашето правителство, но също така и от народа на Германия на целия народ на Израел. Ние сме тук на място, където Хамас разпространява страх и терор. Турският президент Реджеп Ердоган, който също предложи да бъде медиатор в решаването на конфликта, заяви, че Израел трябва да позволи на хуманитарната помощ да влезе в ивицата Газа през египетския пропускателен пункт Рафах. Турция е обезпокоена от възможността напрежението да нарасне и да се разпространи в региона. Приканваме всички страни да преговарят първо за прекратяване на огъня, а след това за постигане на траен мир, призова още турския лидер.